Здравейте, аз съм Пламен, а вие отново сте с предаването Влез във форма. Днес ще ви покажем една комплексна тренировка за крака. За да не разкажа нещо повече за мускулната група за краката, ще дадем думата на Георги. Здравей! Здравей, Пламене! Радвам се, че отново сме заедно. Тренировката за крака е една от най-предизвикателните в фитнеса, защото все пак обхваща мускулите на половина тяло. Условно можем да я разделим на тренировка за предната част на бедрата или за четириглавия бедрен мускул, за такава на задната част на бедрата или двуглавия бедрен мускул и тренировка на мускулите на подбедрицата. Отново днес за асистенти ще използваме Илия и Станимира, като Илия ще покаже упражненията подходящи за мъже, а Станимира ще демонстрира тези, които са за жени. Оборудването в залата специално за крака е изключително разнообразно, така че тренировката, която показваме днес, е само една от възможните много варианти. Тренировката за крака започваме с едно 10-минутно загряване. В случая Илия загрява на ескалатор. Загряването е изключително важно при всяка една мускулна група, но особено при тренировката за крака, защото подготвя и сърдечно-съдовата система за последващите по-високи натоварвания в сравнение с която и да е друга мускулна група на тялото ни. Между 5 и 10 минути, в зависимост от различните трениращи, са напълно достатъчни, за да раздвижат ставите, за да раздвижат кръвообращението и да ни подготвят за цялата тренировка. Тренировката за бедра започваме с четириглавия бедрен мускул. За първо упражнение сме избрали разгъване на машина. Упражнението е подходящо за първо или последно в тренировката на четириглавия бедрен, като първо изпълнява функция да загрее и да вкара кръв в работещия мускул, да подготви колената за последващите по-високи натоварвания. Изпълняваме упражнението в едно бавно темпо, с леко задържане в горната част на движението, когато краката са напълно разгънати. Повторенията са между 12 и 15, сериите са 3. Почивките между отделните серии са в рамките на до 2 минути. След като сме загряли ставите и мускулите, вече пристъпваме към, така да се каже, същинската тренировка за бедрата. За първо упражнение днес сме избрали така наречената клек преса. Изпълняваме от нея 3 серии по 10-12 повторения. Изключително важно е в началната, която се явява и крайна точка на движението, колената да не се преразгъват. Виждате как при избутването Илия спира малко преди да разгъне напълно колената си. По този начин мускула остава напрегнат, а цялата тежест не пада само върху ставите, които са и опасно преразгънати, ако стигнем до този момент. Подчертавам го това условие дебело, защото на една по-голяма тежест се създават условия за много сериозни травми в коленната става. Плавно спускане, контролирано, като се стремим таза да не се повдига и долната част на гърба да не се повдигат от облегалката и избутваме нагоре в едно по-експлозивно темпо. Като трето упражнение в днешната програма предлагаме класическия клек. Мускулите вече са поизморени и напомпани, така че ще можем да се съсредоточим само върху работата, директно върху
четириглавия бедрен мускул, да не се увличаме в прекалено големи тежести и демонстрация на сила. Предлагаме 3 серии по 10-12 повторения. Виждате перфектното в случая изпълнение на Илия. Спускането започва от таза, не от колената. В нито един момент колената не минават пред върховете на пръстите. Плавно спускане надолу до една точка малко под паралела на бедрата с пода и експлозивно изправяне нагоре. При спускането надолу се вдишва, при изправянето се издишва. Стремежа трябва да бъде усещането да е в паренето, да бъде в предната част на бедрата, а не да се изправя човек с кръста и с участието на седалищните мускули. След като приключихме с тренировката за четириглавия бедрен мускул, минаваме към тази на задната част на бедрото или така наречения двуглав бедрен мускул. Първото упражнение е класическото сгъване от легнало положение на машина. Изпълняваме 3 серии по 12-15 повторения. Стремежът тук е в начална точка краката да бъдат възможно най-разтегнати, да се получи хубаво разтягане в бедрения мускул. Изгъването да бъде до възможно най-високата, най-крайната точка, за да се получи максимална контракция. Плавни движения, без придърпване и стремежа е да не се повдига таза от облегалката, защото в този случай се получава нежелано натоварване в областта на кръста и притискане на гръбначните прешлени. Второто упражнение за задно бедро е сгъване от седнало положение. При това упражнение възможността за читинг е още по-минимализирана и се акцентира върху върховата контракция, максималното сгъване на мускула в крайно долно положение. Изпълняваме 3 серии по 12-15 повторения. Формата на изпълнение в вида, в който трябва да бъде, я виждате в момента от Илия. Целта ни е да постигнем максимално усещане в работещия мускул. Тази машина ни дава възможност това да го постигнем с една относителна лекота. Третото и завършващо упражнение в тренировката за задно бедро е отново на машина, сгъване с един крак в изправено положение. Отново упражнение, което е максимално изолирано и дава възможност да се работи само върху желания мускул. Изпълняваме 3 серии, 12-15 повторения. Редуваме по възможност без почивка единия с другия крак и по този начин в един много кратък срок приключваме 3 серии. Последна в днешната програма е тренировката за прасец. Избрали сме 2 упражнения за нея. Първото е повдигане на пръсти на машина прав. Изпълняваме 5 серии, като повторенията са до отказ. Все пак този отказ да настъпва някъде в рамките между 15 и 20 повторения. Движенията се правят плавно, при максимално разгъване додолу и максимална контракция в горна точка. Стремежа е коленете да остават прави. При по-голямата тежест и настъпването на умората,
формата на изпълнение не трябва да се нарушава. По-добре да се изпълнят по-малко повторения, но с чиста форма, отколкото да се стигне някакъв желан брой повторения, но с лоша форма. След приключването на всяка серия за пръсци правим разтягане за тях. Второ упражнение за прасеца е повдигане на пръсти от сет. При това упражнение се натоварва мускулът солеус, който се намира под мускула на прасеца и при своето развитие го изтиква навън, придавайки му визуално по-голям обем. Изпълняваме 5 серии по 15-20 повторения, отново до постигането на отказ някъде в тази рамка от повторения. Плавни повторения в пълния обем на движението. Виждате, изпълнението на Илия е достатъчно добро. В днешното предаване ви показахме една примерна тренировка при мъжете. Гледайте ни следващия път, когато ще покажем една тренировка и за жените. Надявам се да сме ви били полезни. Гледайте ни следващия път.